Прекрасен тристаен апартамент в квартал Витоша, ЖК Градина, от около 90 квадрата, изцяло среден, южен, на изключително тихо и спокойно място на улица Нюсбор 4А. Това е близо до комплекс Бела Роуз и Макси. Това е дневната, около 30 квадрата, в която имаме голям разтегателен диван и всичко необходимо. Апартаментът, спалните и хола са с естествено паркет. Отоплението е изцяло на газ. Едната от стаите към момента е била предвидена да бъде детска, но може да бъде премахнато леглото и да бъде сложена спалня в много кратък срок, в случай, че, или да бъдат махнати изцяло мебелите, в случай, че желаете. Какво друго да ви кажем за този апартамент? Освен да ви покажем невероятната дизайнерска спалня, която е направена. С LED осветление, електрически штори на отваряне, много шкафове и гардероби, в които имате всичко. LED осветление при отваряне. Леглото също така е с повдигащ механизъм. Има си тераса, от която може да видите и Витоша. Отсреща е комплекс Макси и Бела Роуз. Изключително спокойно място, особено за хора търсещи спокойствие. Сградата е на общо 5 етажа, като апартаментът е позициониран на етаж номер 4. Това е банята. Банята е всичко необходимо. Освен, че е на газ, има и резервен бойлер за всеки случай поставен. Ще желаете да направите огледи, може да свържете с нас и такъв да бъде организиран.